за бъдещето на България. Славка дигна държавата на нокти. Всички ергени отиват в затвора. Да се намери крана! Правиш нова сексуална революция, ма! Това е сатаната! Извергнете го! Хайде, ме, кума, гледате! Законът се приема на първо четене. Столичани в повече. 10 лева, 10 лева. Машина за пари. Сряда от 21:30. Сега! По BTV. Умря! Живи, ти казах!